цялото тебе се въртиш в кръг. Явор си изкара памперс. Явор си схвърли водата и в момента се опитва да си изяде обувките. Айде! Много малко ще ти помогна. Айде! Отиваме до Юска. Така, и това ми трябва. Нещо друго трябва ли ни? Сапонерки. Стъклени са яки. Забравих шишето на детето в парка. Колко време имам? 15 минути да зайченце с обяд. Добре, отивам да го взема. Имам време, отивам да го взема сега. Оп! Няма бебе в колата. Остави го на едната му баба. Отивам да измия колата, да тренирам, да разпиша ни неща. За час и половина трябва да се оправя. Вида ми няма да го коментираме. Да. Вида на колата също не е за коментиране, но за това сега ще я извиня. Мила от бъдещето прави voice-over. Тук разписах дни сценарии за 2 снимачни дни, от които ще има влог, който предстои да кача. Така че до другия влог.